Здравейте, вие сте с ръчни ръце и днес ще играем на Агарио. Сега съм на 8 място. Уха. Чакай, че този да не ме изяде. Сега имам 3380 точки. Този сега е на 6, аз съм на 7. И сега, както виждате, аз се казвам България. О, не. О, хил. Хайде, кога ще се съединя? Що трябва да ям един? Що трябва да изям 10-я? И Пумба няма да ще ми дойде много добре. Само Лейди да ми направи онзи трик и ще е гръмна. О, не. Добре, а сега съм на 5, защото изядох една половина на един. И сега ето толкова точки имам. Сега се опитах този да изям, ама не се получи. Но сега ми почва да ме улеснява. Yes. Хайде, кога ще се съединя? О, не. Дори ако Хаха се съедини, тук пише, че аз съм по-голям от нея. От Хаха. Този кой е? Той е на 8, аз съм на 5. Надявам се да успея да го изяда. Няма да стане. Бях на 4 да ви кажа. Но жалко, че не го видяхте. Сега на първо е някакъв по-лаки Солиузъс. Сега ето този, ако го притисна някъде в ъгъла или където иде, ще го изяда. Той е на 6-то.
Няма да го ям. Тук ще изям този. О, не. Сега пък той син идва. Сега съм четвърти. О, не, имаше още един като мен, само че този прилеп го изяде. Извинете, но нещо забива малко този компютър. О, не. Защо точно сега? Когато Пумба ме преследва. О, не. Тук как ще мина? Пръстах се да ви кажа нарочно, защото иначе Пумба щеше да ме изяде. По-лошо. Воу. Какво правиш, бе, Пумба? Какво правиш? Сега тази Пумба само ме нахрани. И съм на трето сега. О, какво стана тук, бе? Аре, било но... Извинете, дано да ви е харесло и до скоро.